Здравейте и добре дошли в днешното видео. Днес ще поговорим за аудиокнигите и за моят опит с тях. Отскоро слушам аудиокниги и смея да кажа, че намирам доста позитиви в тях. Въпреки че аудиокнигата не би могла да замести традиционната книга и тя ще остане завинаги предпочитана от мен. Аудиокнигата е чудесна в моментите, в които готвим, чистим, разхождаме се в парка, пътуваме за някъде, връщаме се от работа. Идеално е в моментите, в които не можем да отворим физически книга, но искаме да слушаме книга. Започнах да слушам аудиокниги в Storytel и смея да кажа, че хората, които четат там, са прекрасни. Повечето от тях познаваме от радио или телевизионния ефир и начинът, по който четат книгите в Storytel, е прекрасен. Разбира се, има и книги, които не успявам да изслушам, защото не винаги гласа, който чете съответната книга, ми харесва. Ето ще ви дам един пример. Започнах да чета книга на Александър Макол Смит, автор, който много харесвам, който всичките му книги са страхотни. И исках да пробвам с една от поредиците му, които не съм чела, а именно Дамска детективска агенция. Да, книгата е страхотна, книгата започва много обещаващо, но човек, който чете, не ми хареса. Беше ми мудно, беше ми леко скучно и не ми допадне. Това беше нещо, което ме отблъсна от това да изслушам тази книга. Знам, обаче, че тази книга е хубава и стойностна и на един етап бих дала или втори шанс на аудиокнигата, или направо бих си взела хартияния вариант, който да прочета. Това, че една книга в аудио вариант не е прочетена от човек, който на нас ни допада като глас, като интонация, като тембър, не означава, че книгата не е добра и не трябва да отхвърляме с лека ръка книгите, които не са ни харесали как са прочетени. Напротив, трябва да им дадем втори шанс или отново в аудио формат, или на хартиен вариант. Другото, което ми харесва в аудиокнигите, е, че много от новите заглавия излезе на пазара ги има в тази програма, което е много добре. Но има и такива, които ги няма, и това също може да се окаже лек минус за хората, които искат да слушат в аудиоформат най-новите заглавия, които идват на пазара. Това, разбира се, няма как да стане веднага, защото една книга, която тук ще излезе на пазара, се изисква технологично време, за да бъде записана в аудиоформат. И никак не е лесно това. Другото, което мога да кажа за аудиокнигите и моята причина да започна да ги слушам, е именно Пермафрост, който първоначално е създаден като аудиосериал и след това в книжен формат. Пермафрост толкова много ми хареса. Хареса ми много начина, по който Александър Сано прави прочита на тази книга, а самата история е толкова завладяваща, че накрая дори си закупих хартияния вариант. Не винаги се случва това, защото не смятам, че всяка една книга, която слушам в аудиоформат, трябва да има в своята библиотека, но това беше едно от изключенията, за което не съжалявам. Надявам се, ако вие сте слушали аудиокниги и имате опит с Storytel или други аудиокниги, да ми споделите по-долу в коментари твоя опит и да направим интересна дискусия по темата. Защото ми е много интересно дали вие, ако сте слушали такъв тип книги, имате предпочитания относно хората, които четат книгите, програмата, която ги чете и дали предпочитате аудиоформата на книгите или хартияния вариант на книгите, или и двете по-равно. Благодаря ви, че останахте до края. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, дайте палче нагоре и се абонирайте за канала. До скоро в следващото видео.